Чувствали ли сте някога онази тежест върху сърцето си, сякаш нещо невидимо ви тласка да вземете решение, но страхът, съмнението и мълчанието на Бог са ви парализирали? Знайте, че мълчанието често е отговорът. Да, странно е да мислим по този начин, но Бог не работи както очакваме. Той говори точно когато си мислиш, че си сам, и нещо повече. Врати, които се затварят, възможности, които се изпаряват от нищото, това безпокойство, което ви държи буден, това не са случайни неща, те са знаци, духовни знаци, че е дошло времето за избор. Избор, който може да ви доближи до вашата божествена цел или да ви върне години назад във вашето пътуване. Но как да разберете дали Бог наистина говори? И кога разбирате, че е дошъл моментът да действате? Ако смятате, че имате нужда от ясен отговор, това видео е за вас. Ето, нека разгадаем заедно как Бог използва мълчанието, за да общува. Защо трудните решения са духовни портали? Библейски примери за мъже и жени, които е трябвало да вземат решения в правилния момент. И какво можете да научите от тях? Време е да отворите духовните си очи и да се вслушате в това, което небето вече се опитва да ви покаже. Преди да се потопите в това съдържание, ви каня да се абонирате за канала, да активирате камбаната, за да получавате всяко ново откровение и да споделите това видео с някой, който също чака знак от Бог. Това може да е отговорът, от който се нуждаят днес. А сега предизвикателството. Напишете тази фраза в коментарите като ваш ангажимент пред Бог и като знак, че сте готови да действате с вяра. Господи, дори без да разбирам, аз се доверявам и решавам да се подчиня. Напишете в коментарите и декларирайте. Това решение ще бъде началото на вашата трансформация. Сега, нека да стигнем до това, което небето иска да ви разкрие днес. Знаете ли онзи момент, когато се молите, викате и изглежда, че небето е затворено? Божието мълчание не означава отсъствие. Всъщност това е една от най-дълбоките форми на духовно общуване. Изглежда парадоксално, но Божието мълчание е силно, просто не във външния свят, то е в душата. Когато отговорите не идват и вратите остават затворени, много хора се обезсърчават, но ако обърнете внимание, ще забележите. Заедно с тишината идват малки знаци. Мир, който изчезва без обяснение. Постоянно чувство на дискомфорт, сякаш нещо не е на мястото си, дори когато всичко около вас е наред. Това са духовни кодове, език, който Бог използва, когато иска цялото ви внимание. Защо? Защото думите често разсейват. Мълчанието, от друга страна, ви принуждава да погледнете навътре, да се изправите срещу мотивите си и да преоцените приоритетите си. В този момент Бог не мълчи, защото те е забравил. Той мълчи, защото иска да те научи да слушаш по различен начин, на чувствителна душа и истинска вяра. Колко пъти в живота ви са се затваряли врати, които сте възприели като отхвърляне? Ами ако всъщност Бог ви защитава от това, което изглежда правилно, но не е част от плана? Помислете за Йона, който реши да избяга от призванието си и се озова в корема на риба. Нямаше проповед, нямаше появяване на ангел, имаше тишина и буря. Това е духовен език. Друг мълчалив знак – липса на мир. Безпокойството в душата е по-надежно предупреждение от съветите на 10 приятели. Ако нещо вътре във вас е нарушено, дори когато външността изглежда вред, спрете и се вслушайте. Бог може да казва: още не е дошло времето, или това не е начинът. Искате ли да започнете да разбирате този език? Едно просто упражнение. В моменти на духовна тишина спрете да питате за отговори и започнете да наблюдавате. Водете духовен дневник. Ежедневно отбелязвайте притесненията си, вратите, които се затварят, какво отнема спокойствието ви и какво събужда надеждата ви без логично обяснение. След няколко седмици ще забележите модели. И там може би Бог говори. Запомнете, Бог не се състезава с шума на света. Понякога небето се проявява само когато сте готови да спрете, да се успокоите и да слушате невидимото. Тишината не е отсъствие. Това е покана. Сега,
Какво правите, когато дойде моментът на решение? Това ни води до следващата точка. Забелязали ли сте някога, че някои решения действат като врати? Сякаш, вземайки решение, вие отваряте невидим проход към изпълнението на вашата божествена цел. Или, ако вземете грешно решение, блокирате собствения си път с години. Това е реалността на духовния свят. Всяко решение е портал и често ключът е във вашите ръце, дори когато чувствате, че не сте готови. Любопитното е, че да не решиш вече е решение. Всеки път, когато отлагате, вярвайки, че времето ще реши всичко от само себе си, вие избирате да останете там, където сте. А в духовния свят застоят е забавяне. Когато говорим за духовно решение, ние не говорим за нещо грандиозно като зарязване на всичко и преместване на другия край на света. Понякога това е нещо просто, като прощаване, напускане на връзка, която задушава душата ви, или приемане на това призвание, което ви извежда от зоната ви на комфорт. Но в момента, в който решиш, това е наистина страхотно. В Библията виждаме това ясно. Пример – народът на Израел преди Червено море. Мойсей имаше тълпата зад себе си, морето пред него и небето привидно безмълвно. Беше време да решим. И когато той вдигна тоягата си в знак на покорство, морето се раздели, не и преди. Много хора чакат да се случи чудо, преди да вземат решение. Но Бог работи по обратния начин. Чудото идва след стъпката на вярата. Решението, дори без видими гаранции, е порталът. Бог не иска първо да видиш и после да повярваш. Той иска да решите, като повярвате, и след това да видите. Но бъдете внимателни, прибързаните решения могат да забавят обещанията. Затова, преди да вземете решение, потърсете проницателност. Но щом знакът дойде, дали чрез мир в сърцето ви или дори този постоянен дискомфорт, решете. Забавянето може да ви накара да пропуснете подходящия сезон за благословия. Искате практическо упражнение? Избройте решенията, които сте отлагали. До всеки напишете: какъв страх ме спира да взема решение. След това се молете специално за този страх. Вземането на решение не означава липса на страх. Това е достатъчно вяра да действаш въпреки това. Запомнете, следващото ви решение може да бъде раят на портала да чака да отключи това, което вече е подготвил за вас. И като говорим за знаци, какво правиш, когато като Гидеон всичко, което искаш, е божествено потвърждение преди да вземеш решение? Нека разберем това по-долу. Знаете ли онзи момент, когато страхът от грешка е толкова голям, че всичко, което можете да се молите е: Господи, дай ми знак? Не си сам. Гидеон направи точно това. И повярвайте ми, Бог не осъди молбата му. Тъкмо напротив, Гидеон поиска ясни, обективни знаци и получи отговори, но с едно имплицитно условие. Щом посоката бъде потвърдена, действието ще бъде задължително. Проблемът днес е, че много хора искат знак след знак, но когато небето отговаря, то се колебае. Гидеон, въпреки страха си, действа. Знакът не беше крайната дестинация, а началната точка на подчинение. Но бъдете внимателни. Искането на Бог за знамения не означава да поставите Господ до стената, сякаш е длъжен да докаже нещо. Знакът е милост, а не божествено задължение. Затова, когато се молите като Гедеон, питайте искрено, готови да приемете отговора, какъвто и да е той. Искате ли практичен съвет? Бъдете конкретни. Гидеон не поиска нещо общо. Той поиска росата да намокри само руното на вълната и след това само земята наоколо. Какво можем да научим? Ясно определете какво трябва Бог да ви покаже. Обърканото сърце води до объркани молитви и погрешно тълкувани знаци. Сега обърнете внимание на един важен момент. Знаменията не заместват вярата. Целта на знака е да затвърди вашето решение, а не да прехвърли вашата отговорност. След като Бог го потвърди, стъпката на вярата е изцяло ваша. Знаеш ли онова известно: ако е Твоята воля, Господи? Работи, да, но след отговора продължаването на молитвата за друго знамение може да бъде просто бягство, маскирано като духовност.
Ами ако знакът не дойде, не се обесърчавайте. Понякога небето мълчи, защото вече знаеш отговора в духа си, но се страхуваш да го признаеш. Когато няма знак, дискомфортът може да бъде отговорът. Как да действаме в този случай? Просто подчинявайте се на това, което вече знаете. Божията воля често е там, където живее мирът. Запомнете, Гедеон поиска знак, получи потвърждение и въпреки, че трепереше, той влезе в битка. Ами ти готови ли сте да действате, когато Бог отговори? Сега, по този начин, какво ще стане, ако призванието изисква да излезете от зоната си на комфорт и да напуснете това, което е безопасно, както беше за Мойсей? Ще проучим това в следващата точка. Мойсей имаше всичко, което мнозина биха могли да пожелаят – сигурност, комфорт и статус. Отгледан в двореца на фараона, той беше някой, но Бог имаше друг план и този план изискваше трудно решение – да изоставя удобството, за да следвам призванието. Ето един силен урок. Понякога Божията цел не е там, където се чувствате в безопасност. Това е точно мястото, където се страхувате да стъпите. Мойсей трябваше да напусне Египет, да отиде в пустинята, да загуби своите привилегии и след това да бъде моделиран от Бог. Забележка, призивът не дойде в уюта на двореца, а в безводната тишина на пустинята. Там, пред горящия храст, Бог говори. Колко често се чувствате в капан в двореца на живота си? Стабилна работа, която не ви удовлетворява, социален кръг, който не отразява вашата вяра, или удобно, но духовно празно ежедневие. Бог не ви призовава към самодоволство, Той ви призовава към цел и това призвание по-често изисква да оставите нещо след себе си. Но разберете, напускането на комфорта не означава да действате безотговорно. Това означава да се подчиняваш, дори когато пътят изглежда безсмислен. Мойсей можеше да спори с Бог, казвайки: «Вече съм добре тук, защо да се отказвам от всичко това?» Но той избра да се довери, дори да знаеше, че цената ще бъде висока. Ако чувствате, че Бог ви призовава към нещо по-голямо, но изисква жертва, обърнете внимание. Това е знак, че призивът е реален. Утехата никога не води до духовен растеж. Само пустинята ни учи да зависим от божественото осигуряване. Искате ли да практикувате? Направете карта на вашия дворец. Избройте областите от живота си, в които се чувствате прекалено комфортно. След това попитайте: Господи, Твоята цел за мен тук ли е или някъде другаде? Светият Дух откликва на желаещите сърца и помнете, Бог никога не ви призовава към нещо по-малко от това, което оставяте след себе си. Мойсей напусна двореца, но получи вечна съдба като освободител на Божия народ. Въпросът е: от какво сте готови да се откажете, за да изпитате онова, което небето е подготвило? И сега, ами ако, подобно на Валаам, вашето настояване да следвате собствената си воля започне да ви отдалечава от божествения план. Ще разгледаме това предупреждение в следващата точка. Тук се крие една от най-опасните грешки в духовното пътуване, когато Бог вече е казал не, но човекът настоява толкова много, че в крайна сметка получава разрешение извън неговата съвършена воля и плаща цената за това. Валаам е портрет на това. Валаам знаеше какво иска Бог. Заповедта беше ясна: не тръгвай, но той настоя. Той молеше, спореше, чакаше друг отговор, докато Бог каза: върви тогава. Но това разрешение не беше одобрение, беше тест. И знаете ли, Валаам се изправи срещу Магаре, една от най-известните истории в Библията. Това ни показва един плашещ принцип. Бог може да позволи нещо, не защото го одобрява, а защото вие настоявате. И когато това се случи, вие навлизате в опасна духовна територия, където привидният успех крие неизбежно поражение. Много хора се молят така: Господи, отвори вратата, ако е по Твоята воля, но ако не, все пак я отвори, както аз искам.
Може да звучи абсурдно, но дълбоко в себе си това е начинът, по който действаме, когато се опитваме да манипулираме Божия отговор чрез настояване. Искате практически тест? Запитайте се, наистина ли искам Божията воля или просто искам Бог да одобри собствената ми воля? Когато сърцето ви вече е взело решение и просто се молите, надявайки се на небесното «да», внимавайте. Зелената светлина, която получавате, може да не е услуга, а разрешение да се учите чрез болка. Още един знак, че излизате отвъд Божието време. Обстоятелствата започват да стават странни, появяват се необясними пречки, мирът изчезва, хората започват да ви предупреждават без да знаят защо. Точно като магарето на Валаам, Бог може да използва всякакви средства, за да се опита да ви спре. И когато небето използва животно, за да спре някого, това е знак, че човекът е толкова упорит, че не иска да слуша никой друг. Тук е подходяща честна молитва. Господи, ако настоявам извън Твоята воля, затвори вратите, дори и да се оплаквам. Предотврати ме да следвам път, който ще ме отведе от Твоята цел. Валаам ни учи, че не всяко отиване от Бог е одобрение. Понякога това е просто ехото на собствения ни инат. И ако чувствате, че вече сте получили не, но се опитвате да го превърнете в да, спри сега. Божието не е защита. Но как да действаме, когато призивът изисква послушание, дори когато всичко в нас иска да се откаже, както се случи с Исус в Гецимания? Това ще видим по-нататък. Именно в Гецимания се разкрива истинската вяра. И не защото небето се отваря и отговорът идва лесно, но точно защото небето мълчи и ти все пак трябва да решиш да се подчиниш. Исус, самият Божи син, изпита тази мъка. Пред кръста, който го очакваше, той се помоли: Отче, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша. Но той завърши с думите: въпреки това не както аз искам, а както ти искаш. Тази фраза е сърцето на истинското послушание. Исус ни показва, че покорството не винаги означава емоционално съгласие с плана. Това означава духовно подчинение на това. Колко пъти ви се е случвало да се откажете, защото пътят е станал твърде труден? Може би сте си помислили, ако беше Божията воля, щеше да е по-лесно. Грешиш, трудният път не означава липса на цел. Понякога това е потвърждение, че сте точно там, където Бог иска да бъдете. В Гециманската градина на живота решенията са трудни, сърдечна болка, скрити сълзи, безсънни нощи, но и там трябва да се вземе правилното решение. Исус знаеше, че кръстът е болезнен, но Той също знаеше, че има вечна цел. Ето нещо, някои важни духовни решения ще дойдат с болка. Не защото Бог иска да ви накара да страдате, а защото жертването на собствената ви воля винаги боли. Да решиш да простиш, когато гордостта изисква отмъщение, боли. Боли да решиш да се довериш, когато всичко ти подсказва, че ще бъдеш предаден отново. Боли да решиш да се подчиниш, когато сърцето ти зове за бягство. Но точно там вашата вяра престава да бъде теория и се превръща в практика. Искате ли практически съвет? Във времето за молитва включете ключова фраза: Господи, научи ме да се подчинявам дори когато не разбирам, дори когато боли. Тази проста фраза е духовен ключ. Защото ще дадете на Бог нещо, което Той цени повече от вашия успех, вашето предаване. Запомнете, чудото на Възкресението дойде само защото Исус първо реши да приеме кръста. Няма истинска победа без отказ. Така че следващия път, когато всичко в теб крещи, бягай. Но душата ти усеща тежестта да останеш. Поеми дълбоко въздух и кажи: Твоята воля да бъде, не моята. Сега, какво се случва, когато чудото зависи не само от решение, а от стъпка на вяра, дори преди видимия резултат? Това ще видим в историята на Исус Навиев. Има моменти в живота, когато Бог просто казва: върви. Без подробности, без гаранции, без план Б, само командата. И ако искате да видите чудото, трябва да се подчините преди благословията да се прояви.
Исус Навиев разбра това, когато преди река Йордан получи божествена инструкция. Свещениците трябва да стъпят във водите преди да се разделят. Забележка. Не беше като Червено море, където Моисей вдигна тоягата си и водите се разделиха преди хората да настъпят. Сега Бог искаше нещо различно. Стъпката на вярата ще бъде на първо място, чудото по-късно. И ето тайната. Истинската вяра е да сложиш крака си във водата, дори когато тя все още изглежда непроходима. Колко често чакате Бог да отвори реката, когато в действителност Той чака вие да направите първата крачка. Може би това е онзи проект, който сте отлагали с години, онова служение, което чувствате в сърцето си, но се страхувате да започне, или онзи разговор, който знаете, че трябва да проведете, но ви липсва смелост. Небето действа само след вашето движение. Джошуа можеше да попита: но Господи, какво ще стане, ако водите не се движат? Бог не даде обяснение. Той даде команда. А разликата между страха и вярата е точно тази. Страхуващите се чакат гаранции. Тези, които имат вяра, се подчиняват и без тях. Искате практическо упражнение? Избройте вашата река Йордан днес. Каква ситуация изглежда невъзможна? След това попитайте: коя е първата стъпка, която мога да направя? Телефонно обаждане, изпратена автобиография, извинение, просто да за възможност. Повярвайте ми, вашата първа стъпка е ключът към свръхестественото. Запомнете, ако свещениците бяха стояли на брега в очакване на чудото, хората щяха да бъдат в капан там. По същия начин тяхната нерешителност може да блокира не само тяхната победа, но и тази на другите, които зависят от тяхното подчинение. Бог почита движението, а не застоя. Джошуа поведе едно поколение към обетованата земя, защото се осмели да стъпи във водата, докато тя все още изглеждаше пречка. Чакате ли реката да пресъхне, или сте готови да си намокрите краката, вярвайки, че небето ще действа? Но какво се случва, когато следването на Бог изисква нещо още по-радикално, като изгаряне на план Б и изоставяне на миналото веднъж завинаги? На това ни учи Елисей. Ще разберем това в следващата точка. Представете си, че живеете живота си нормално, с работата си, рутините си, плановете си, докато изведнъж Бог ви призове към нещо съвсем различно. Какво сега? Следвате ли обаждането или поддържате план Б само за всеки случай? Знайте това, в духовния свят план Б е най-големият враг на целта. Елисей разбираше това по-добре от всеки друг. Когато пророк Илия метна мантията си върху него, призванието стана ясно, но Елисей направи нещо, което мнозина не биха посмели. Той уби воловете си, изгори плуга си, оръдията на труда си, финансовата си сигурност, резервния си план и последва призванието без да поглежда назад. Ето един жизнено важен урок. Докато пазите земни алтернативи в случай, че Божието призвание не проработи, вие засаждате семето на съмнението в себе си. Истинската вяра не оставя спасителен люк, но бъдете внимателни. Нарушаването на план Б не означава да действате импулсивно. Елисей не изгори воловете си преди да чуе призива, но след като Бог проговори, той не се поколеба. Ами ти, на какви ора сте се вързали? Какви дейности, навици или взаимоотношения поддържате единствено поради страх от неизвестното? Практическо упражнение. Избройте вашите волове и рала днес. Какво не желаете да изоставите, въпреки че знаете, че Бог ви призовава към нещо по-велико? Визуализирайте какво би означавало да ги изгорите и помолете: Господи, дай ми смелостта да се доверя на Твоята прехрана, когато вече нямам план Б. Духовната жертва е отказ от видимото право да живеем обещаното невидимо. Искате модерен пример? Някой се чувства призован за мисии или служение, но запазва работата, която мрази, само заради стабилността. Или някой призван към предприемачество, но държи на постоянната заплата, дори знаейки, че Бог иска да го използва в друга област. Докато има план Б, Божия план А никога няма да бъде напълно реализиран.
Елисей скъса с миналото, за да прегърне бъдещето, което небето беше подготвило. И едва когато и вие скъсате с вашите, Бог започва да действа по необикновени начини. Призивът изисква отказ. Но какво се случва, когато обаждането изисква още повече? Как можем да изоставим не само план Б, но и цял безопасен и удобен живот, за да следваме Исус, както направи Петър? Това е следващата стъпка в пътуването, което ще изследваме. Петър живееше това, което мнозина смятаха за идеалния план. Имаше стабилна работа, мрежи, пълни с риба от време на време и предвидим живот, докато се появи Исус. И с една проста фраза: «Ела, последвай ме», всичко се промени. Ето повратната точка. Петър трябваше да остави мрежите си. Буквално. Мрежи, които символизираха не само работа, но и сигурност, познатост и комфорт. В крайна сметка, как можеш да се откажеш от нещо, което разбираш перфектно, за да следваш призвание, от което не разбираш нищо? Но истинската вяра не почива на разбирането, почива на доверие. Божият призив често ви моли да оставите не само лошите неща, но и това, което работи. Не защото е грешно, а защото Божията цел винаги ще бъде по-велика от вашия човешки план. Колко от нас днес са хванати в нашите мрежи? Може да е работа, връзка, рутина. Мрежите не са непременно негативни, но ако ви държат там, където Бог вече не ви призовава да бъдете, тогава те стават невидими белезници. Искате практическо упражнение? Запитайте се: какво сдържам, защото ме е страх от неизвестното? И бъди честен. Отговорът може да нарани, но ще бъде освобождаващ. Петър не последва Исус, защото разбираше всичко. Той последва, защото се довери на този, който го повика. И забележете, библейският текст не казва, че Исус е обещал богатство или успех. Той просто каза: «Ела». Решението беше на Питър и във вашия живот поканата вече е отправена. Въпросът не е дали Исус вика. Важно е дали имате смелостта да напуснете мрежите и да следвате. Важно е да запомните: напускането на мрежите не означава безотговорност. Това означава проницателност. Петър не си тръгна импулсивно, а чрез духовно ръководство. Затова търсете яснота в молитвата. Но след като призивът е потвърден, не преговаряйте с Бог. Решете. Чудото не се случи, докато Петър беше в мрежите. Трансформацията дойде, когато той ги изостави. Сега помислете с мен. Какво се случва, когато сте в среда, напълно противоречаща на вашата вяра, като Данаил в Вавилон, но все пак трябва да запазите духовната си вярност? Това е предизвикателството на следващата точка. Представете си, че сте изтръгнати от родината си, отведени на място, където всичко заговорничи срещу вашата вяра. Нови обичаи, нови закони, нови изкушения. Това беше Даниил в Вавилон. Но дори във враждебна среда той реши едно в сърцето си – да остане верен. Даниел разбра мощен духовен принцип. Не е необходимо да сте на благоприятно място, за да останете свързани с Бог. Верността не зависи от средата. Зависи от вътрешно решение. Колко хора днес се чувстват като в модерен Вавилон? Работа в компании, където тяхната вяра е усмивана. Живот с хора, които не разбират тяхното духовно пътуване, изправени пред ежедневен натиск да се съобразяват с системата. Естествената тенденция да се поддадеш. Но Даниел ни учи. Когато светът каже: поклони се, изправи се, но как да запазите вярност във враждебна територия? Просто, но не лесно, установете ясни духовни граници. Данаил реши да не се осквернява с царската храна. С други думи, той начерта линия. Той каза: няма да прекрача тази линия. Ами ти, какви са вашите граници днес? Къде е границата, която няма да позволите да бъде прекрачена? Искате практическо упражнение? Направете списък на среди, в които смятате, че вярата ви е застрашена. До него напишете конкретно решение да запазите духовната си цялост. Например,
По време на работа няма да участвам в разговори, които оскърбяват вярата ми, или ще отклонявам покани, които се отклоняват от принципите ми. Запомнете, ежедневната вярност в малките решения поддържа вашето голямо решение да останете непоколебими. Не чакайте да пристигне огромен тест, за да решите да бъдете верни. Пригответе се днес. Друг ключов момент. Даниел не се скри. Дори в езическа среда той се молеше открито 3 пъти на ден с отворени прозорци. Какъв е принципът? Вашата вяра трябва да бъде видима. Светът трябва да знае, че вие служите на Бог. Дори това да означава критика. Бъдете верни там, където сте. Бог няма нужда да те извежда от Вавилон, за да те използва. Понякога целта е именно да блеснеш там. И сега помислете с мен. Какво се случва, когато последният тест изисква да се откажете от това, което обичате най-много, като вярвате, че Бог ще ви осигури? Това е предизвикателството, което ще видим в историята за Авраам върху Мория. Какво ще стане, ако Бог ви помоли за нещото, което обичате най-много? Авраам беше изправен пред тази дилема. Исак не беше просто негов син, той беше изпълнението на Божието обещание. Въпреки това, Бог поиска: принеси го в жертва. А Авраам, той се подчини. Не защото разбираше, а защото вярваше. Тук се крие едно от най-големите предизвикателства на духовното пътуване – да се доверите на Божия характер, когато не разбирате Неговия план. Лесно е да се вярва на Бог, когато Той дава, но истинската вяра е да продължиш да вярваш, когато Той те моли да се предадеш. Авраам се изкачи на Мория с сина си и олтара. Подробността е, че агнето все още не е съществувало, поне не за човешките очи, но в духовния свят снабдяването вече беше подготвено. Това е смисълът. Агнето на вашата ситуация се появява едва след като изкачите планината на послушанието. Колко днес държат здраво на това, което Бог вече е поискал от тях? Връзка, проект, позиция. Но това беше Господ, който ми го даде. Може да възразите. Да, Бог даде Исак на Авраам, но на Мория той поиска Исак обратно. Защо? За да види дали Авраам вярва повече на обещанието или на Бога на обещанието. Искате малко практическо размишление? Запитайте се: какво ако Бог ме помоли днес, нямаше ли да мога да избавя? Идентифицирайте вашия Айзак. След това се молете: Господи, научи ме да се доверявам на сърцето Ти, дори когато не разбирам ръцете Ти. Духовната жертва не означава загуба. Става въпрос за вярата, че Бог ще осигури нещо по-голямо. Авраам предаде Исак в сърцето си, но Бог се намеси в точното време. Появи се агнето и планината на жертвата стана място за снабдяване. Но бъдете внимателни. Познавате Бога на снабдяването само когато сте готови да се подчинявате безрезервно. Авраам слиза от Мория по различен начин. Не защото е загубил нещо, а защото е изпитал ниво на вяра, което малцина се осмеляват да изпитат. Ами ти готови ли сте да предадете това, което обичате най-много, вярвайки, че Бог, който поиска, е същия Бог, който ще ви даде? Сега, преминавайки към следващата точка, как реагирате, когато Бог ви призовава към нещо, което не разбирате, но просто трябва да кажете «да», като Мария? Това е, което ще разгледаме по-нататък. Представете си, че небето се появява в ежедневието ви и казва: «Ти си избран за нещо, което никога не се е случвало досега». И вие, напълно несъзнателни, трябва да отговорите с просто «да». Това беше реалността на Мери. Когато ангелът обяви, че тя ще бъде майката на Спасителя, логиката подсказваше, че това е невъзможно. Обществото каза, че би било срамно, но Мери не постави под съмнение плана. Тя само постави под въпрос процеса: как ще стане това? Тогава, изправена пред отговора, тя не поиска гаранции. Тя каза: «Нека ми бъде според думата Ти». Това е видът вяра, която Бог търси. Не вяра, която разбира, но вяра, която приема. Истинската вяра не изисква пътна карта. То просто се доверява на ръководството. Колко пъти Бог е поставил цел пред вас и вашата реакция е била: «Но как?
И изправен пред божествения отговор, вие продължихте да търсите логика, обяснения и успокоение. Мария ни учи, че има моменти, когато единственият правилен духовен отговор е «да», дори без разбиране, дори без контрол. Искате практическо упражнение? Молете се като Мария. Просто кажете: «Ето ме, Господи, извърши Твоята воля в мен, дори и да не я разбирам сега». Разберете, Мери не беше призована, защото беше способна. Повикаха я, защото беше свободна, а в духовния свят на личността е по-важна от способността. Бог не търси най-подготвените, Той търси най-желаните. Сега внимавайте, казването на «да» не означава лесно пътуване. Мария се изправи пред осъждането на хората, недоверието на Йосиф и страха от неизвестното. Но нейното послушание проправи пътя за най-голямото чудо в историята. Ами ти чакате ли да разберете всичко преди да отговорите на обаждането? Или сте готови просто да се доверите и да кажете «да»? Божествената цел не винаги идва с ръководство, но винаги идва с достатъчно благодат, за да го поддържа. И сега, докато стигаме до края на това пътуване, има една реалност, с която трябва да се изправим. Небето може да има чудесен план за живота ви, но той зависи от едно нещо – вашето решение. Нека завършим с размисъл върху това. Идва момент в духовното пътуване, когато небето млъква, не защото Бог няма какво повече да каже, а защото чака да решите. Да, небето очаква вашия отговор, защото в Царството Божие обещанията не се налагат. Те са покани и всяка покана изисква решение. През цялото си пътуване досега може да сте търсили потвърждение, знаци, чудеса, отговори. Но сега небето те гледа. Въпросът е: какво ще изберете? Голямата тайна е да разберем, че Бог вече е подготвил пътя, но Той никога няма да ви принуди да вървите по него. Обаждането винаги е покана, планът е изготвен, но ключът е във вашите ръце. И какво спира много хора да вземат решения? Страх. Страх от грешки, страх от загуба, страх от неизвестното. Но помнете, невземането на решения е вземане на решения от самодоволство, а в духовния свят застоят е забавяне. Бог не работи с автоматични обещания. Той работи с човешки реакции. И най-големите благословии в живота ви може да останат в очакване само на едно нещо – вашето подчинение. Така че запитайте се днес: какво решение очаква да взема небето? Коя област от живота ми остава блокирана, защото настоявам да чакам отговор, докато всъщност Бог ме чака да действам? Може би това е прошка, която трябва да освободите. Служение, което трябва да прегърнете, навик, от който трябва да се откажете, вяра, която трябва да практикувате, а не само да изповядвате. Искате практическо упражнение? Молете се и питайте: Господи, какво решение чака небето да взема днес? Тогава слушай. Мълчанието може да бъде отговорът, който потвърждава: сега е вашето време да действате. Небето вече пусна плана. Сега остава само едно нещо – вашето решение.